И здравейте всички, аз съм Живдарунов. Искам да я покажа, нали, Майнкрафт оцеляване. И в момента ще покажа моята къща. Нали, принцип това са на едни двама приятели. Принцип ние сме трима човека. Тук тези двамата мета ги няма. И в момента ще покажа. Тук имам факли, имаме тук няколко. Още не е много направен. Но имаме към 15 факли поне. Аз ги намерих случайно. Нали, случайно ги намерих и в момента ще търся много нови неща. Търся за оцеляването. Мислим една хубава къща. След малко, нали, един мен приятел, нали, ще влезе с мен и ще играе и ще видим дали ще правим наш клип. В момента да го убия това зомби. Да взема храна, защото преди малко доста бях се отдалечил, но едно зомби ме уби. Много зомбита ма. И в момента се опитам да го убия това зомби. Нещо не става да го убия. Чакам го тука. Нещо не ще да миря това зомби. Ето, взех си храна. И в момента ще търся няколко място. Този съндък. Бачка. В момента... В принцип да искам да я кажа, че това е първия ми клип, който го правим. Първия клип. В момента много далеко се отдалечим от къщата. Не може чувство, че си в джунгла, нали? И в момента ще търсим. Ще гледам търся, след малко приятелят ми като влезе. Ще гледам много нови неща да намира. Явно цвет съм взел, то няма да ни трябва. Ще гледаме много нови неща да търсим при малко, нали? Имаше една къща. Вътре имаш към 15, към 10-20. Тук в момента намерих две факли, които ми ще ни трябват. Ние много факли събираме. И в момента тук още една къща. Я да видим, стават ли да се чупят. О, мисля, че това става да се чупи. О, да, взеха работна маса. И ето е съндък, нещо не става. Даже вратата не става. Нещо малко трудно не успя да го чупя. И в момента нека да отидем в къщата. Това не съм го правил, аз то само си направено. Метален скотч. Тук изглежда малко глупаво. Нека да хапна. И ето в момента хапнах. И отивам да оставя тази работна маса и факла. Тем ли за къща. След малко ще видим, може с един приятел да направим, а ако не тази част ще качвам. И ето пристигнах в къща. През тези дървета тук не съм ги сложил за красота, те просто ще трябват за части, нали, такива неща, но в момента този приятел е на гости, нали. Даден приятел в момента е. И в момента ще вляза, ще оставя работната маса и тук. Ще оставя тук, ще сложа факличи. Общо към 17 факли. В принцип, още по-дълга ще правим напред. И в принцип това ще за нас тримата начин. На единия приятел нещо много му лагва. Ако знаете защо, мислим, че някакъв проблем има. Ако знаете защо му лагва, моля кажете ни как може да се го прави, за да не му лагва. И така. В момента тук има лава. Опа. И за малко. Ето, умрях.